готвиме се за много якото видео с лъчката скандал. Тото... Продължаваме. А Люси на мейкингите винаги изглежда някакъв бати бандита, сериозен. Колеги, дайте бачкаме вече, нямаме време. Ти скандал много несериозно. Ето ние сега правим тук незаконни неща, снимаме декори и коли, които вие нямате право да виждате. Обаче ние сме яки батковци и ви ги показваме. Одидек сме обавци. И понеже сме толкова убави, затова снимаме други неща. Това е от филма Лудия Макс. Джантите са запазени, каратешниците, като гледам, са много яко направени. И сега, тук сме на сета на Галена и ще да ти покажа Галена в песента Мама Ураган. В случай аз ще бъда Чичо Вихрушка, примерно. Щех да падна преди малко пред момичетата да се изложа много лошо. Ела да ти показва това. Така изглеждат из основи нещата всъщност. Ето така. Това нямаме право май да го снимаме. Ще ни се обидат. Ами да кажат на мюзикалтор, що ме доправа. Колега Ятов, как се чувствате? В свои съм. Някакво пожелание към Евгений Минчев, имате ли нужда да го правите? Ако има нужда да ми се обади или да ми пише, въобще да не си помислям. Има нещо много грешно, брат, в мъжа с грим. В моя случай е лицето. Яхиците да сложим. Приключихме един от сетовете. Лека по лека започваме да се подготвяме за следващия. Много е яко. Много готини хора, много готина енергия. Скандал са велики господи мада. Гледай ги жените какво нещо. Дай им да смучат и са до там. Спират да досаждат, спира всичко. Ха-ха, обаче е верно. Повече не бъде. Какво правиш самолета на мама, вечиче? Пушим вейпа. Да, има турбуленция. Пристигаме над Кербалак. Отиваме да шофираме, че самолета му постави автопилот. Ма той си е на автопилот, той си кара сви само ако не бусне. Приключихме, много як клип, стана много яка песен, стана Чиче, много ти благодаря. Чичо Вени, много ти благодаря. Велики сте, момчета. Изкарахме си много приятно и много яко. Солджери, виж ги солджерите. Аре, почвате да се събличате, вече спираме. Мацки! Да. Мали сега ще има долу коментари. За да виждали са тия казарма без крив материал. Погледни ги танцуват в хеликоптер. Сега ще има военни хейтери, аз не съм внимавал. Мали те ще ни наречат такива изменници. Али много яко. Чуждопоклонници! И тоя! Черничкото момченце! Как се Купето! Вчера тия педалите от скандала, значи всичко съм очеквал от теха, май така да... Двека много се пръти, жените, мама им мъсна. Ти снимаш, че стана много Big Brother. Вие ще си го кътвате. Да, и това е верно. Ай, да не ви гледат сега как се събличат. Как се спира това, бе, братчето? Нека да знаят как се... Червеното, брат, е там, дето има на червено. Ако някой не знае как се прави мейкинг, ето така бавно събираш информация, кадри, снимчици, видеа. Драги дами и господа слушатели на нашето видео за гледане.